На хакатона "Как да направим Бургас по-зелен град", организиран от Българската телеграфна агенция, младежи дадоха идеи как да превърнат Европа в по-добро място за живеене. Те избираха между теми в областта на зелените политики, възобновяема енергия, кръгова икономика, намаляване на въглеродния отпечатък, транспорт, мобилност и други. Генералният директор на Българската телеграфна агенция Кирил Вълчев даде началото на хакатона, който се провежда в рамките на проекта "Европа на Балканите заедно чрез знание" с подкрепата на Европейската комисия. И целта тук на тази наша среща днес е вие да направите собствена новина. Тоест да ни предложите проект в областта на зелените технологии, който да се превърне в новина не само за България, не само тук за вашия град, а и да бъде пример, принос за цяла Европа. Вие сте тези, които само след няколко години, когато завършите образованието си, ще правите различни проекти, които ще ни правят по-близки с другите държави в Европа. Хакатонът беше част от Деня на отворените врати на Бургаския свободен университет. Ректорът на висшето учебно заведение професор Милен Балтов го определи като акцент в програмата на събитието. Знаете какво е каналът Телеграм в момента, но особеното нещо на всяка телеграма е, че е кратка. Преди около 100 години е възникнал термина elevator pitch или имало едно момче във всеки асансьор и понеже асансьорите в Нью-Йорк обикновено стигат до 30 етаж, шанса да се срещнете с някой като господин Вълчев или господин Бакалов, който е от бизнеса, е да бъдете в асансьора. И ако по време на изкачването в асансьора успеете да предадете идеята си за краткото време, нали, до 30 етаж са някъде около 3-4 минути, но така че не безкрайно кратки, вие ще бъдете успешни. Бъдещите студенти работиха в отбори и разполагаха с 45 минути за своите зелени идеи, които после трябваше да представят пред аудиторията. Проект за робот, който почиства пластмаса и нефт от океанската повърхност, спечели екологичната надпревара. Журито, в което участваха Кирил Вълчев, професор Балтов, капитан Александър Александров, Ивелин Бакалов и доцент Виляна Русева, отличи на първо място отбора на Жулия Странджелиева, Валерия Праматарова и Ния Обретенова от Гимназията за изучаване на романски езици Георги Сава Раковски в Бургас. Нашата идея се фокусира върху дългосрочно и краткосрочно решение в планове. Краткосрочно такова е да се изчисти вече на събралия се боклук и отпадъци, защото то е много, най-вече нефт и пластмаса, около 8 милиона тона годишно. И това решение ще се изчисти чрез интеграция на робот, както и гражданска намеса. На второ място се нареди отбора на учениците Иван Калев и Емил Кънчев от Природо-математическата гимназия Академик Никола Обрешков за замяна на стари автомобили с електромобили. След като отидат съответно за замяна на електромобилите, те получават купон, с който съответно по-лесно могат да се вземат тази кола на по-евтина цена. И колата, старата, която е за скрап, я използваме за изграждането съответно на нашите технически пунктове. Всичко е екореално. На трето място журито постави проекта за мобилно приложение "Зелен Бургас", чрез което всеки жител на града ще споделя за всекидневните си навици за опазването на околната среда. Идеята дойде от отбора на Борис Чолаков, отново от Природо-математическата гимназия в Бургас. И нашата идея беше приложение, в което всеки жител на Бургас и техните посетители на града ще имат възможността да свалят и да дават дневни въпроси, да отговарят на тези дневни въпроси, с които печелят точки и с тези точки печелят ваучери и награди от иновативни бизнеси с цел намаляване на отпадъците и въглеродните емисии. Победителите в хакатона ще вземат участие в трансграничната конференция по проекта "Европа на Балканите заедно чрез знание", която ще се състои в Одрин до година.